това, което е най-доброто от всичко е, че успяхме да създадем много голови положения през този сезон. Определено ЦСКА игра интересно, игра разнообразно, създаваше голови положения, отправяше много удари. Проблемът беше реализирането на головете, по-конкретно в момента, в който наш нападател се окажеше в наказателното поле, той не съумяваше да реализира головите положения. Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ! Сезонът за ЦСКА приключи. Време е да задълбаем в множеството цифри, които имаме, за да си отговорим на няколко важни въпроса. Какво не ни достигна за шампионска титла? Защо завършихме на трето място? Къде бяха проблемите в атака, в защита? И най-вече да видим представянето на различните треньори по време на този сезон. Анализът ни ще бъде разделен на няколко части, които вие ще можете да видите в рамките на няколко дни. Започваме на първо място с сезона в Първа лига, а след това ще направим и един по-кратък анализ на представянето ни в турнира за Купата на България. Тошко, гледаме вече класирането, което показва, че ние завършихме на трето място. Можем ли да кажем, че този сезон е успешен или пък неуспешен на база единствено представянето ни в другите турнири, но не и в Първа лига? Категорично можем да кажем, че сезонът е успешен по отношение на представянето ни в Европа. Когато се спечели Купата на България, там също не можем да имаме забележки. Но по отношение на първенството, ЦСКА се намира доста далеч от първото място, на практика на 11 точки, което означава, че ЦСКА не си е свършил работата. От тук нататък с теб ще разгледаме причините за това да се стигне до това трето място. Нашият анализ е разделен на няколко части, започвайки с представянето ни в фаза атака, като ударите, които тук забелязвате, са всички удари без блокираните удари през есенния полусезон, тъй като тогава просто нямахме съответните цифри. Нещо, върху което аз лично искам да фокусирам най-вече вашето внимание на база на тези първи цифри, са процентовите измерения. И то виждаме нещо много важно. Ние дори не сме в топ 6 по всяка една от процентовите графи, но пък за сметка на това имаме най-много удари и най-много точни удари. Но стигайки до графата процентно точен удар спрямо общ удар, ние сме едва на 8-мо място и дори не можем да хванем 40%. Нещо, което също тук е много важно да се отбележи, е, че във всяка една графа, с изключение на първата, ние изоставаме от всички останали отбори от топ 6, а и също така от отбора на Левски. Тошко, гледайки тези цифри, на какво според теб се дължи факта, че имаме най-много удари, но чисто процентно нещо, въпреки факта, че имаме най-много и точни удари, не можехме да целим достатъчно вратата? Ами аз ще започна малко по-цялостно. Като цяло ЦСКА се намира на трето място в класирането, именно на база на вкараните голова. Ние сме допуснали по-малко голова през сезона от Лудогорец, което означава, че в защита нещата са стояли добре. Но в атака сме вкарали много по-малко голова. И ако видим броя на отбелязаните голова, виждаме, че ние се намираме точно на трето място. На място, на което ние и завършихме първенството. На това място се намираме и по средно вкарани голове на мач. Съответно, като видим обаче процента точни удари към общи удари, вече разбираме къде точно е проблем. Там ние се намираме в средата на класиране. Когато ти се намираш в средата на класиране в тази графика, няма как да очакваш да си на нещо по-различно от трето място. Защото колкото и положение да създаваш, ако ти си толкова слабо в тяхното реализиране, просто няма как нещата да се получат. И затова аз искам да акцентирам точно върху тези две графи. Процент точно удар към общо удари и процент вкаран гол към общо удари, на които ние се намираме съответно на 8 и на 7 място в първенството. Това, според мен, е изключително точно обрисува най-големия проблем на ЦСКА през сезона. ЦСКА създаваше положение, но не ги реализираш. Драги зрители, поставяме тук пълната таблица за всички отбори.
Ако ви е интересно, спрете за момент видеото и можете да разгледате всички цифри пред вас. След като разгледахме общата ситуация в България, е време да задълбаем малко по-навътре в ситуацията с всичките нюдри и тяхното пласиране. Статистиката, която лично на мен тук ми прави най-много впечатление, е свързана с много сериозния процент на неточни удари вътре в наказателното поле. Почти 30%, което е много голям процент. И също така факта, че ние имаме над 50% удари вътре в наказателното поле. Което значи, че все пак ние сме достигли до правилната позиция, но не сме могли да отбележим повече голове. Можем ли тук вече да говорим по някакъв момент и за психически проблем, може би чисто за проблем в класата на дадените футболисти, че излизайки на тези голови позиции, по-често отколкото на някоя по-трудна позиция, ние не можем да отбележим необходимия брой голове, за да сме по-напред в класирането. Не можем да кажем, че това е комплекс между двете. Не можем да обясним този феномен нито с едното, нито с другото, защото от една страна се вижда, че тези футболисти имат качества, от друга страна в някакви трудни ситуации ние сме се измъквали с гол в последните минути, но на практика резултатът е такъв, че погледнато цялостно ние не реализираме достатъчно гол с превосъздадените положения. Това не означава, че съперникът е успял да ни спре много преди предмостието, това означава, че просто ние в даден момент създаваме ситуацията и не я оползотворяваме. Примери можем да дадем адски много от този сезон за това нещо и просто статистиката наистина нагледно показва в разрез точно тази ситуация. Могат да я разгледат с нашите приятели армейци и видят действително за какво става въпрос. Бих призовал и треньорския щаб да разгледат тези неща и да си даде ясно сметка, нали, съответно на кого да разчитат. Те трябва да си направят сметката на база на естествено индивидуални статистики на всеки футболист. И кой е допринесъл статистиките в атака да бъдат конкретно такива. А вие, драги зрители, не забравяйте, че вашите коментари са важни за нас. Затова пишете отдолу по всяка една статистика, която нещо ви направи впечатление, нещо, което ние може да сме пропуснали. С удоволствие ще прочетем вашите коментари. И не забравяйте, че винаги можете да ударите един палец нагоре за това видео и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин няма да пропуснете нито едно наше видео. Виждате в долния край на тази статистика и числата, свързани с директните ни удари след статично положение. Тук ще отворим една лека подграфа на различните ни типове положения, започвайки именно с статичните, в които виждаме, че имаме немалко директни удари в вратата и имаме три попадения след такъв тип удар. И след това преминаваме към статистиката за корнери. Ние сме един от съставите, изпълнил най-много корнери в Първа лига и имаме обаче само 6 гола след това, а освен това, казано грубо, само след един на три корнера ние създаваме нещо като положение. А пък в един момент става, че почти при един на четири корнера отправяме удар. Тошко, тук въпрос е защо не успяхме по-добре да се справим при ситуациите след корнер, а и защо така нещо ни куца дуспите като гледаме. Важно уточнение, поне за мен тук да направя, е това, че при Любо Пенев, поне за себе си, забелязах един прогрес именно в играта след корнери. Ние отбелязахме няколко голове след това, така че аз лично съм оптимист за това, че през следващия сезон ще видим по-добри цифри. Но гледайки общо цифрите след статични положения, на какво се дължи факта, че ние някакси не успяхме максимално да оползотворим този елемент от играта? Тук трябва да занесе много важно уточнение. Действително, след идването на Любо Пенев, статистиката се подобри много сериозно. Но все пак трябва да анализираме целия сезон. Факта, че изглежда не се наблягаше достатъчно на играта след статични положения и ЦСКА действително не направи достатъчно положение. Трябва много ясно да си дадем сметката, че един отбор
само разполагайки с високи футболисти, не може да създава статични положения. В крайна сметка, вече има десетилетия практика в защита при тези ситуации, така че, за да можеш да вкараш гол с корнер, трябва да направиш нещо различно. Трябва да доставиш топката по много добър начин, трябва играча да тръгне, да знае точно как да се позиционира, къде да я потърси, как да я удари. В крайна сметка, статичните положения имат своя специфика, те също са голяма историк. Аз винаги ще помня как на Атлетико Мадрид беше отнет трофея в Шампионската лига, именно след един корнер и недоглеждане и много добре изпълнение на Реал Мадрид. Трябва много ясно да стане за целия щаб, че тези ситуации могат в един заключен матч действително да дадат огромна добавена стойност, както се и вижда напоследък в ЦСКА. Мисля, че този проблем с идването на Любо Пенев беше решен поне за кратък период от време. Надявам се това да стане и постоянно. Колкото до изпълнението на дуспите, мятам, че действително през този сезон няколко от тези 11 метрови наказателни удари бяха изпълнени твърде лековато, както и последната такава. Просто за да можеш да вкарваш от дуспи, трябва да имаш самочувствието да го направиш и когато застанеш на точката за изпълнение, да знаеш, че вратаря трябва да направи чудо, за да може да я спаси. Защото в голяма степен дуспа повече се изпуска, отколкото се спасява. Напълно те подкрепям. Общо взето ние това го видяхме най-ясно в финала за Лига Европа, където от 22 дуспи беше пропусната само една. Топката, ако бъде насочена добре, това е нещо, което и нас са ни учили. Дуспа не се спасява, дуспа единствено и само може да се пропусне. След като минахме чисто отборната статистика, е време да се насочи малко и към индивидуалните числа. И именно тук сме се спрели на цифрите в атакуваш план на нашите халфове и нападатели през целия сезон. Тошко, аз лично искам да акцентирам върху няколко числа, които ясно показват различното ползване на футболисти. Ако погледнем числата на Тиаго, неговите удари са основно извън наказателното поле. И ние ще видим именно това, което наблюдахме цял сезон, а именно факта, че той беше дръпнат доста по-назад и съответно не е влизал толкова в наказателното поле да отправя изстрели. Другите двама футболисти, върху които аз искам да се фокусирам по-сериозно, са Йомов и Кайседо. При Йомов виждаме много удари, но липса на попадения. Докато при Кайседо наблюдаваме проблема, който наблюдавахме и при Алисоу през есента, а именно адски много неточни удари вътре в наказателното поле. И тук бих искал да направя сравнението с младия Бисмарк. Да, той има много по-малко удари, все пак той играе доста по-малко от Кайседо, но ако погледнем внимателно, ние виждаме, че в наказателното поле той е доста по-клиничен. Или казано грубо, той цели вратата, което за един нападател е основното. За да вкараш гол, първо оцели вратата. Да, вратаря може да спаси, но трябва да оцелиш вратата, иначе няма как да стане това. Гледайки тези числа, ти върху какво би акцентирал? В интерес на истината, аз смятам, че това, което ти спомена, е изключително важно. Виждаме, между другото, много сходна статистика при Бисмарк и при Ахмедов. Много е интересно, че Ахмедов за отбора си, той го направи шампион. Точно с едно клинично изпълнение в такъв момент. Аз няма да крия, че аз лично симпатизирам повече на Бисмарк, отколкото на Кайседо. И една от причините е именно тази. Той изглежда като нападател, способен да цели повече вратата. Да, ядосах му се на един пропуск срещу авиаторите, в който заби топката във вратаря, но в крайна сметка той пак оцели вратата. Така или иначе, действително, за да вкараш гол, ти трябва да оцелиш вратата. И определено се надявам, още повече и предвид младостта му, Бисмарк да получава все повече шансове. Честно да ти кажа, аз бих върнал и Ахмедов в отбора, защото той специално с резервната скамейка има абсолютно всички качества да бъде, ако не друго, поне златна резерва, защото той винаги се включва на ниво и винаги създава предпоставки за опасности пред вратата на съперника. А вие, драги зрители, ако приемем, че
евентуално в началото на другия сезон имаме сегашните налични нападатели, плюс завръщащия се Ахмед Ахмедов, кой би бил титуляр при вас? Напишете долу в коментарите. Следващата ни статистика сме отделили играчите, които са създали най-много положения през този сезон. И аз лично тук не мога да скрия своето задоволство от факта, че Кери ще остане и през следващия сезон, тъй като той е футболист, на когото аз лично имам доверие, че може да създаде опасност пред вратата на противника. Да, много често центриранията му не са успешни, но при него винаги има някакъв смисъл в отиграванията. Тошко, гледайки тези числа обаче, трябва да зададем и един много ключов въпрос, а именно до каква степен нашия състав е зависим от Тиаго? Няма какво да се лъжим, в голяма степен е зависим от Тиаго, което е нормално. В крайна сметка всеки един отбор е зависим в някаква степен от основния си плеймейкър. Оставането на Тиаго от фундаментална важност и ако някой от нашите приятели не го разбира, нека да погледне тази статистика. Наистина Тиаго е безценен в това отношение. Той е една постоянна величина този сезон в отбора. И без никакво съмнение за мен той си остава, аз го казах още в началото, когато започнахме с теб да записваме, за мен той е най-качественият футболист в този отбор. Най-интересният, най-разнообразният, най-креативният. И съответно за мен от ключово значение е той да бъде запазен. Дори да му се предложат по-добри условия, смятам, че това ще си заслужава. Тук трябва да акцентираме и на много, много добрата работа, която върши Амоси Уга, който независимо, че той е изтеглен по-назад, също създава много ситуации. Да не говорим колко е полезен в центъра на терена. За мен неговото оставане също е изключително важно. Както и това на Брадли Мазику. За съжаление, шансовете Мазику да го запазим и се трудят все по-малки от гледна точка на това, че бековете са изключително важни в съвременния футбол, а неговите качества няма как да не бъдат забелязани. Лошото, че имаше един спад във формата на Мазику през последните мачове и ме притеснява, че причината за това може да е мисълта за трансфер. Такова нещо обаче не се наблюдаваше при Тиаго, който до последния мач беше най-добрият футболист на терен. Затова се надявам, че имаме шанс да запазим Тиаго в отбора. Да, ще трябва да се бързнем повече, да му предложим по-добри условия, но за мен това категорично си заслужава. Искам да акцентирам и на още едно нещо, на позицията на Йомов, който беше много критикуван от теб и нашите приятели в гласа на фена, но се вижда, че макар да допуска грешки, Йомов с това колко е напорист, в крайна сметка успява също да създаде немалко голови ситуации. Аз лично тук искам да акцентирам и върху още един човек, който отсъства в тази статистика, но тук става дума за Варела, който за много малкото минути, които е изиграл до момента, само през пролетта е създал 16 положения. Мислиш ли, че при едно все пак напускане на Тиаго, Варела може да се превърне в тъй наречения диригент на халфовата ни линия? Ами ще отговоря пределно честно, не мисля. Варела е доста добър футболист, но той е различен от Тиаго. В интерес на истина, Тиаго разполага с много опит. И базирайки се на този опит, той прави по-различни неща от Варела, което по никакъв начин не означава, че Варела няма място в състава. Има огромно място, показа страхотна форма и аз лично много се радвам, че взехме този футболист, но той е по-слабичък физически, по-различен тип играч. Той може да върши по-скоро работата, която вършеше едно време Емил Гъргоров в Бадено. Той не е играч тип Тиаго. Тиаго е футболист, който може да раздава пасове на много голяма дистанция, тип Стивен Джерард. Тиаго е футболист, който може и да извежда в уличка, може и да отправя много удари, с които да вкарва голова извън наказателното поле. Просто ролята на Тиаго е по-различна и аз категорично се надявам и Тиаго, и Варела да останат част от отбора през следващия сезон. А вие, драги зрители, какво е вашето мнение? И също така, в момента пред вас можете да разгледате числата на абсолютно всички наши футболисти. Напишете долу в коментарите, ако някой друг е хванал вашето око. С удоволствие ще прочетем. Тошко, с последната графа ние приключихме частта във фаза атака от нашия анализ. Затова за финал бих искал да те попитам, къде ти видя позитиви, какво според теб може да бъде подобрено и кой футболист
ти най-много бих искал да отличиш специално във фаза атака? Значи, аз вече го казах, но ще го повторя още веднъж, за да стане пределно ясно. Това, което е най-доброто от всичко е, че успяхме да създадем много голи положения през този сезон. Определено ЦСКА игра интересно, игра разнообразно, създаваше голови положения, отправяше много удари. Проблемът беше реализирането на головете, по-конкретно в момента, в който наш нападател се окажеше в наказателното поле, той не съумяваше да реализира головите положения. Конкретно играч, който искам да отлича, на първо място, това е Тяло, който създаде изключително много положения, вкара изключително много важни голове. За мен, пак го казвам, това е най-качественият играч в нашия отбор и съответно той трябва да бъде задържан на всяка цена. Следващия, който искам да отлича, макар и да игра по-малко, е Грем Кери, който също създаваше изключително много положения. За мен този играч не игра достатъчно през този сезон и се надявам през следващия не просто, че му продължиха договора, но той да бъде много често в игра, за да може действително ЦСКА да се възползва от неговите креативни качества. Ето това е, драги зрители. Аз си мислех сега Тошко ще каже нещо, аз ще кажа нещо друго, но той както винаги каза това, което и аз исках да кажа. Затова единственото, което ми остава е да си замълча и да завиждам на това, че той отговори първо, но пък понякога моите прогнози бяха по-точни, така че нека всъщност сега пък на него малко да му е гадно. А вие, драги зрители, кой е вашия тъй наречен MVP в фаза атака за този сезон и къде вие виждате прогрес, който може да настъпи през следващия? Напишете долу в коментарите, с удоволствие ще прочетем. С това завършваме първа част от нашия анализ. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да ударите един палец нагоре, а също така и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу. Очаквайте съвсем скоро и втора част, в която ще разгледаме играта ни в фаза защита, а също така и представянето на различните наши треньори в множество различни графи.